Нова телевизия. Часът на Милен Цветков. Ало, здравейте. Ало? Да. Най-страшното нещо е, че моя мъж иска да прави секс с мене, а не може. И молитва да си отреже главата, ма най-напред моята, като че ли аз съм му виновна. Може би по-го възбуждате без глава. Ученико Угрински. Тук некрофилията няма нищо общо. Най-страшното нещо е, че моя мъж иска да прави секс с мене, а не може. И молитва да си отреже главата, ма най-напред моята, като че ли аз съм му виновна. Благодаря. Какво? Ало? Щях да питам дали имат нужда от помощ нещо. Ако е въпрос за помощ, то и аз май съм свободен. Заед сте, Угрински. Точно тогава сме на снимки. Какво? Ало? Щях да питам дали имат нужда от помощ нещо. Освен това, в такива случаи винаги има на кого да разчитате. Здравей, аз докато усета. Слушай, тая насам, бе. Кой? Тая насам, дето, 3 месеца съм сам, бабиче до Германия, разбираш ли? Съм загорял, така че не може да бъдеш и разкаже играта направо. Коя? Дето мъже и не може ли, бе? Какво? Има зор някакъв мъже и не може нещо. Ето доказателството, че човещината е още жива и че приятел взор се познава. Тя няма зор. Мъже има зор. Ама не може да си оправи зора. Няма зор тя. Тя няма зор. Аз разбрах, че тя има зор. Той има зор. Ако искаш да му звънна на него да ти се обади. Милене, твоят телефон да не е импулсен. Не сте прав, господин Танев. Просто иска да помогне човекът. Той има зор. Ако искаш да му звънна на него да ти се обади. Ами той аз имам зор, брати. Бабичката е няма. Не може да срещнете някъде по средата с зоровете си. Агенция за запознанства Цветков. Точност, акуратност и дискретност в националния ефир. На цената на един градски зор. Тоест, разговор. Ами той аз имам зор, брати. Бабичката е няма. Не може да срещнете някъде по средата с зоровете си.